Здравейте, аз съм Жоро Малчев, doskoro.com в една дигитална агенция, след това хед на дигиталния маркетинг на МТЕЛ, след това съдружник в Explorer BG. Наши клиенти са Toyota, Medix, Valmark и други брандове. Това, за което ще ви говоря на 22 април на онлайн адвертайзинг конференцията, е важността на сезонността. Да не вали, така че да се насладите на вашата почивка, а във вашия бизнес важността на сезонността и на постсезонността и на малките часови пояси в деня, така че да се възползвате на максимум за вашите рекламни кампании и за вашата рекламна комуникация. Чакам ви на 22 април на онлайн адвертайзинг конференцията. И нека не вали, освен ако не печелите от това.